Хайде с нас на приключения! Интересни неща от нас. И кацара, до скоро! Искам да продължат, защо трябва да правиш някакви физиономии? Ми чакай! В следващите видеа няма да бъда сам. Ще бъда с моята приятелка. Здравейте, аз съм Надежда. Аз съм Менислав. Хайде с нас на приключения! Започваме първия епизод на нашата нова поредица Постъпките на шеф Иван Манчев и в момента пътуваме към село Крушуна. Където ще посетим ресторанта Крушунска среща. И двамата много се вълнуваме за това приключение, защото го плануваме много отдавна. Сега пък приемаме тази крачка, защото и двамата много обичаме предаването Кошмари в кухнята. И самия шеф Манчев. Много му се възхищаваме за всичко, което прави. С тази поредица ще проследим неговата работа и работата на хората, които са направили нещо толкова смело, за да продължат своите мечти, да развиват своите бизнеси и да предоставят възможно най-доброто качество на клиентите, които ги посещават. Пристигнахме на нашата първа дестинация, но за жалост се оказа, че ресторантът не работи. Опитваме се за втори път да дойдем в рамките на един месец, но явно По някакви причини се случва така. надяваме се, между другото, да бъде отворен и да се направим видеото тук. И да можем да го посетим, защото мястото днес не изглежда страхотно. Но пък сега е прекрасното време да ви обявим Нашата нова поредица 100 причини да обиколим България. Намираме се в местност Маарата, където се намират Крушунските водопади, които са първата дестинация, която ще посетим в нашата нова поредица. 100 причини да обиколим България, в която ще обиколим 100 национални обекта. Очаквайте съвсем скоро и нов епизод в другата ни нова поредица Постъпките на шеф Иван Манчев. Ще събираме марки, печати, ще се забавляваме, ще снимаме и така. Нищо не е нищо. В местността има къде да хапнеш, има басейн. Та сега... Стикера от колата. Да? Може? Чакай малко. Ето и цяло. Добре. Така ние вече ходим по пътеката. Ходенето ни около 30 на минути до водопада. Освен басейна и място къде да хапнете, има и място къде да отседнете, също приспособление за деца, което е много хубаво. Да, хубаво е. Между другото, тук те днес има доста хора с дечица. Разхождат се, много е приятно. Може да видите. Хубава природа, сянка. Ето тук те примерно има листо. И тази табела се намира на основната част на екопътеката, която води до пещера Маарата, Тайцмения водопад и пещера водопада. Но понеже в момента нямаме достатъчно време за да ги посетим всичките, ще отидем до главния водопад Синия вир, който се намира на не повече от 200-300 метра. Но пък ако това видео събере достатъчно интерес от вас, ще се върнем тук. С по-интересни кадри, повече информация. За пещерата, за водопада ще ги посетим и ще ви ги покажем. Да, освен за пещера водопада, който разбрахме, че се изиска специална екипировка и водач, за да могат да го обиколим, но все пак ще отидем поне до входа, за да ви го покажем къде. Да. Крушунските водопади са сред най-красивите природни забележителности в България. Това, което ги прави толкова различни, са красивите варовикови тераси и множеството малки водни басейни, които природата е оформила в продължение на хиляди години. Водата на водопадите е със средна температура от 20 градуса целогодишно, защото извира от карстови извори. Освен с красивите си водопади, районът около Крушуна е известен с множествено карстови пещери. Местните легенди разказват за скрити проходи и подземни води, които изчезват в дълбочините на земята. А и до днес част от пещерната система в района продължава да крие своите тайни.
А за нас това място ще остане специално, защото тук поставихме първите печати от нашето приключение. Така вие се връщаме от Крушунските водопади. Изключително красива природа, много красиви кадри направихме с дрона, с телефона. Хора, отделяйте време на природата, отделяйте време на себе си, време за отдих, защото имаме нужда от това. И реално земята, природата, въздуха, всичко ни дава изключително хубава енергия. И просто се връщате по-щастливи и по-здрави у вас. Нашето приключение завършва тук. Благодарим, че останахте до края на видеото. Сигурно, забравих. Давай. Ко беше? Пате! Бре, давай, ай! Не бе, давай, казвам фристайл, защо няма слушам. Ако нашите поредици ви харесват, абонирайте се за канала, харесайте, коментирайте Подкрепете ни! и до скоро! Очаквайте още много интересни неща от нас. И като Защо? кажа и до скоро, Аз като продължат, защо трябва да правиш някакви физиономии? Ми чакай! ама аз викам до скоро, хората викат таван и ти! Нашето приключение завършва тук. Благодарим, че останахте до края на видеото. Ако нашите нови поредици ви харесват, коментирайте, харесайте, споделете, абонирайте се за нашия канал. Подкрепете ни и очаквайте още много интересни неща от нас. До скоро! Чао!